Това ден продължава. Повишаването на ДДС за туристически услуги от 1 юли 2024 година ще се отрази пагубно на туристическия сектор, и то във времена, когато той се отърсва от последствията от пандемията и все още не успял да възстанови нивата в периода преди нея на фона на войната в Украйна и последвалия конфликт в Близкия изток. Това се посочва, уважаеми зрители, в отворено писмо на Сдружението на българските туроператори и туристически агенти «Бъдеще за туризма», изпратено до премиера, министри и народни представители. Димитър Балтов е на пряката ни линия от Обединение Бъдеще за туризма. Захващаме се с тази тема, имаме гости в студиото, но първо да чуем откъде тръгва всичко, какво е това отворено писмо, защо е необходимо да изобщо да има такова писмо, какви са опасенията и рисковете, които виждат пред бранша от Обединение Бъдеще за туризма. Димитър Балтов. Господин Балтов, здравейте, давайте с вашите мотиви и аргументи за тази промяна, която очаква бранша от 1 юли 2024 година. Здравейте и благодаря за поканата. Като цяло туроператорския бизнес в България е един много лошо разбран и изключително недооценен такъв. Особено както от счетоводители, така и от юристи, особено когато става въпрос за държавни институции. Тази промяна така набързо определено показва това нещо. Защо да е набързо? Извинявайте, хващам се за думите ви. Набързо направена промяна. 1 юли 24-та година. До тогава има доста време. По принцип ние туроператорите, туроператорския бизнес е бизнес, който работи с хоризонт някъде между 8 и 11 месеца напред. Тази отмяна, апропо, стана след като ние реагирахме изключително остро. Идеята беше да стане от днес за утре буквално. Да, и аз имам спомен, че се касаеше още за тази година да се върнат ставките на различните точно сектори, така, в които точно, тези ставки точно, бяха намалени. Точно тази година, просто ще е от средата на годината, като в момента много голяма част от българските туроператори се излезе с пакети чак до ноември месец 2024. Тоест ние какво правим от юли до ноември, трябва да прекалкулираме цени или трябва да останем на тези цени и да търпим загуби. Така или иначе това се случи и без никакво предварително обсъждане с бизнеса за пореден път, без въобще да бъдем изслушани, да кажем за какво става въпрос и така нататък. Всъщност най-големият проблем е за това, че българският продукт ще стане отново неконкурентен, тъй като България като туристически продукт се продава на международния пазар. Тя не се продава само в рамките на България. На международния пазар, в Европейския съюз, огромната част от страните членки имат диференцирана ставка, даже дали не са абсолютно всички такива, тъй като те смятат, че туризма е структуроопределящ бранш за тях. България е една, може би единствената страна в България, която в Европа, която уж го заявява, но на практика не прави нищо по този въпрос. Какво се случва всъщност? Нашия пакет, да речем, се състезава с пакета на Испания, с пакета на Румъния, с пакета на Италия и така нататък. Така. В тези страни има диференцирана ставка на ДДС-то. Ние когато продадем на директен клиент в Европа или на компания в Европа, ние трябва да платим ДДС. И съответно, когато ДДС-то не е 9, да дори 7 в някои страни, а в България е 20, изведнъж българският пакет става неконкурентен. Да не говорим, когато тази промяна се прави, пак казвам, от днес за утре, защото дори и юли месец е от днес за утре, ние вече сме договорили цени с нашите партньори. И трябва да прекалкулирате цените, но и давате аргументи в други държави, ставката е по-ниска. Разбирате ли? Ние сме ги договорили и сега изведнъж ние трябва да кажем, ние също ще ги дигнем цените. Добре. Ние олекваме в очите на нашите партньори. И това се случва за енти път. Беше същата история с въпросната там програма с субсидирането на чартърните седалки. Днеска имаше, утре нямаше, почнахме Добре, да не влизаме в още една тема, защото доста ни е ограничено времето, имаме доста събеседници и в студиото. И Румен Драганов също трябва да включим от разстояние с коментар по този въпрос и по вашето писмо и опасения. Присъединявам към нашия разговор Даниела Стоева от Асоциацията на българските туроператори и туристически агенти. Здравейте и добре дошли. Здравейте. И Николай Иванчев, който пък е данъчен консултант, и с вас, господин Иванчев, нагърбвам ви с тежката задача да кажете. А това феномен ли е? Има ли го в други, не сега, след малко, има ли го в други държави, като намалена ставка за туризма, как трябва да се случват нещата? Първо към госпожа Стоева обаче, защото общо взето сте от един бранш, от един сектор. Има ли обаче разминавания в това, което виждате като промени от властта? И вашия коментар.
Сега по отношение на нашата позиция абсолютно еднаква заедно с колегите. Разбира се, ние сме неприятно изненадани от това, тъй като през предходните месеци не е имало комуникация въобще, че става въпрос за възстановяване на данъчната ставка на 20%. Аз, тъй като съм малко по-вътре в нещата, бих искала малко да коментирам и това, което колегата каза. На една позиция сме, не сме съгласни с това. Ние смятаме, че трябва да е до края на годината, но подходът ни е малко по-различен. Министерство на финансите внесе закон за изменение и допълнение на закона за ДДС през ноември месец, в който фигурира връщането на редовната данъчна ставка на туристическите пакети от 1 януари. В интерес на истината, Министерство на туризма се намеси тук, поиска от нашата организация експертиза да съставим едно мотивирано становище, защо това не може да се случи в този момент. Ние не казваме, че това няма да се случи в някакъв момент. Естествено, ние се облагаме на така наречената маржова схема. Предполагам, че колегата много по-точно ще го каже. Тя сама по себе си се води вече така облегчена система на облагане с ДДС. Туристическите пакети са доста специфични, сега, комплексни. Само момент. Тоест, казвате ни, че въпреки тази промяна, която е било ясно, че така или иначе ще се случи промяна, имам предвид връщането на ДДС ставката, Министерството на туризма е влязло в диалог с вас и благодарение на това, което вие сте дали като обратна връзка, няма да е от 1 януари до година, а от точно юли. Така, тоест дава се още малко отсрочка. Точно така. Направи се една много сериозна така комуникация с народни представители, с парламента, с Министерство на финансите, в което ние лично не сме участвали, от нас просто дойде мотивираното становище, защото все пак ние сме наясно с този бизнес как функционира. Но бяхме поканени да представим и нашето становище в бюджетна комисия в парламента. Тези месеци от януари до юли 24-та ключови ли са и защо? Защо вие казахте на Министерството, след като сте били потърсени и сте мотивирали вашата позиция? Нека да не от януари, а от юли. Защо? Ние естествено в нашите мотиви ние искахме да е до края на годината. Предвид това, което каза и колегата. Ние планираме една година напред и всичко се продава предварително. Но в парламента се реши, се стигна до това предложение, компромисно до 30 юли. Аз лично го виждам по този начин. Доволни сме на този етап, защото то ни дава още няколко месеца, в които ние ще продължим. Не, аз друго имам предвид. Ние ще продължим през първите месеци на годината да говорим по тази тема и аз не виждам никаква пречка. Това не е свързано с бюджета, който трябва да се приеме. Спокойно може да има още един ЗИД на закона за ДДС, в който да се удължат тези 6 месеца. Изменение, да кажем, да, за нашите зрители. Закон за изменение и допълнение на закона за ДДС, за да може това да се удължи до края на годината. Тоест, тази отсрочка от няколко месеца, вие се надявате този диалог да продължи да се води между Министерство, народни представители, т.е. законодателна и изпълнителна власт и да някак така да се разберете. Именно. Имате надежда да продължи до края на 24-та. Имаме надежда, имаме и уверението. Вчера имаше Национален съвет по туризъм. Повдигнахме въпроса, министъра на туризма с екипа си каза, че ще подкрепи нашата позиция. Добре. Хайде сега нашият консултант и експерт да каже какво се случва с тези промени у нас, обаче да ги свържем аналогично с това, което се случва в други европейски държави, в Европа, да. Световни страни, защото тук конкуренцията вече дори не можем да говорим за ниво Европейски съюз. Говорим, той мисля, че колегата каза, световен продукт. Туристическият продукт е свободен, той е много достъпен, предлага се на хиляди борси по света и е много лесно да се разбере. Но въведение, големия проблем за мен е друг. И от колегата, което чух, и от колежката, което чувам, аз се извинявам, те не обясняват добре. Я обясните, обяснете тогава. Не, вие не обясняват добре теорията си и това, което се съгласяват. Те се съгласяват на отсрочка, така, с което се предават. Те всъщност трябва да обяснат защо ставката трябва да е 9% за винаги. Навярно, това е присъствало в мотивировката на вижте, това, което, асоциацията на българските туроператори. Вижте, за един законотворец е много компромисно да ви каже от първи и да се съгласа да е от 6 или от 7 месец. Тоест, окей, ще мине 7 месец, вече ще е 20%, успели сме да го прокараме това. Трябва да се обяснява защо трябва да е намалена ставка, 9%. А забележи... трябва ли да бъде, да, според вас? Да, и ще ви кажа защо. Базираме се на първо
на икономически данни, като това, защо продукта трябва да е конкурентно способен, и второ, самата методика да се разбере, че всъщност ДДС се начислява върху всички данъци преки. При туризма имаме данъци всичко. Имаме местни данъци и такси. Не можете без хотел да правите това. Второ нещо. Имате така наречения туристически данък. Това е сектора с най-много работна ръка. Тоест заплати. В заплатите имаме данъци и осигуровки. И всичко това, като го съберем, като част от продукта, ние имаме ДДС върху всички други данъци. Няма почти друг такъв сектор, в който да слагаме ДДС върху други данъци. Т.е. получаваме едно двойно облагане. И това никой не го обяснява, че всъщност, тъй като аз си плащам големи данъци, осигуровки, не мога да укривам трудовите си доходи, плащам местни данъци и такси към общините, плащам туристически данък към общините, аз не трябва да имам 20% данъчна ставка, защото почти няма друг бранш, в който да има и да плаща толкова много други данъци преки, върху които да слагаме и ДДС. Втори мотив. Ставката е една от конкурентните предимства за всяка една държава в момента при предлагане на продукта. Те го загатнаха, но не го обясниха. Средната ставка в Европейския съюз е 11%. Ние се приближаваме към нея. Ако идем 20%, отиваме на дъното. Има страни с 3%. И всъщност, когато ние с всеки лев се борим да го направиме по-конкурентен продукта, всеки 1% ти увеличава с процент крайната цена. Тя не увеличава печалбата. Тя увеличава само цената. Подозирам, че ще имате такива неформални разговори, може би, за да допълните бъдещите си мотиви. Не знам дали господин Балтов още е на пряката ни линия, за да може на финала на разговора господин Балтов, след малко ще се върна отново към вас, за да изкоментираме това, което каза и госпожа Стоева, за това, че ви предстоят още разговори, диалог очевидно има с властта и как ще действате от тук нататък. Преди това обаче трябва да присъединя към разговора. Един съвет имам към тях. Нека да извадат статистиките си колко преки данъци плащат. И веднага ще се разбере защо данъка ДДС-то не трябва да е 20%, 9%. Няма друг сектор да покаже, че плаща толкова преки данъци като тях. Те никъде не го показват. Те казват 9 или 20. Още един аргумент имате. Обикновения човек не разбира. Добре. Той казва защо да е 20, а не 9. Разбрахме, господин Иванчев. Ще завършим разговора с вас в студиото, но Румен Драганов, професор Румен Драганов е на пряката ни линия от Института за анализи и оценки в туризма. Професоре, здравейте. Добър ден. Как отстрани ви изглежда тази дискусия? Не ви питам за оценка, по-скоро за това виждате ли резон в аргументите на бранша и поведението на властта от другата гледна точка. Ще се отрази ли пагубно всичко това на сектора и така нататък? Не, абсолютно. Абсолютно. Тук не трябва да имаме никакво притеснение. Общо взето решението, което е взето в момента, според мен е правилно. А то е правилно именно поради това, че все пак се дава някаква отсрочка на туроператорите, които се вземат, подчертавам, с изходящ туризъм. Т.е. това е българите, които пътуват в чужбина. ДДС няма в страните, които са извън Европейския съюз. Страните, които са в Европейския съюз, то е диференцирано верно. Но това, което продават точно тези фирми, е фактически туристическа стока, нали, която те купуват отвънка. Те начисляват върху нея комисионната си и единствено върху тая комисионна, която остава за тях, се начислява въпросто ДДС. Но става въпрос за изходящ туризъм. И тук въпрос е, ние трябва да финансираме какво е испанската икономика или гръцката икономика или която и да е друга икономика на Европейския съюз, като намаляваме ДДС-то и не го взимаме или какво? Защото по отношение на входящия... Майто Данъчният консултант в студиото ни, господин Иванчев, каза, че 9% трябва да бъде ставката. И че всъщност плаща най-много преки данъци. Не. Това въобще е господин Иванчев да забрави тази философия, просто да прочете какво означава туроператор за входящ туризъм и туроператор за изходящ туризъм. Ние нямаме дефиниции тук в България, но по отношение на входящия туризъм ние сме гарантирали 9% ДДС. Това беше голямата битка. Тоест българските хотели са на ДДС, на 9%, българските ресторанти са на 9%, трансферите, които са, това сме договорили с министър Василев, също са на 9%, т.е. целият туристически пакет за входящ туризъм в България, германци, французи,
англичани, каквото и да било, е на 9%, именно за да гарантираме това, че идвайки в България, те остават пари. Професоре, само да ви кажа, че тук отстрани в студиото, отстрани на мен, се чуват гласове, не е така. Знам. Чакайте само, за да стане все пак диалог. Искам да си изкажа и аз... Сега, господин Балков, давам и на вас думата. Искам да внеса малко яснота, защото... Но не дайте да бъркате изходящи. Господин Драганов, моля. Позволете ми, първо имам собствен бизнес в тази сфера. Собственик и управител съм. Не само базови счетоводни познания, мога да кажа. Отдавна не влязах в детайли, защото смятам, че тематиката е много специфична за аудитория. Но понеже се повдига така въпроса, искам да обясня, че тук става едно тотално объркване между всички, защото нещата са много различни във всеки подсектор на туроператорската дейност. Колегата Румен Драганов е прав за това, което каза, че една част от изходящия туризъм на практика е освободена от ДДС върху маржа. Това са сделките, пътуванията към трети страни. Тези, които са в Европейския съюз, са на 20, нали, на редовната ставка от 20, в момента намалена на 9. Но входящия туризъм, той прави едно объркване. Ако говорим за масовия туризъм, морейски, там се продава само хотелска услуга, основно, въпреки че и не само, тя така, пак се включва в пакет. Но ние имаме един огромен сектор на културния туризъм. И в тази сфера ние създаваме туристически пакети и го продаваме на нашите партньори в чужбина, независимо дали това е Европейски съюз или извън Европейски съюз, за да докарваме тези туристи в България. Тези сделки се облагат с 20% върху маржа, ако е редовната данъчна ставка. Така че 9% се отнасят само за единичните услуги и това са, когато се продава само хотелска услуга, препродава от туроператор, имам предвид. Но когато се съставя туристически пакет, в който има множество услуги, тогава минаваме на маржова схема. Добре, сложна е темата. Искам само да дам думата на господин Балтов, защото се опитва от известно време да вземе думата. И веднага отиваме към вас, господин Иванчев, като данъчен експерт. Господин Балтов, давайте. Да, изказването на професор Драганов просто олицетворява прекрасно това, за което говоря, че нашия бранш е изключително зле разбран. Значи това, че туроператорите изходящ туризъм работят в чужбина, не означава, че ние с диференцирана ставка субсидираме чуждата икономика. Да. Аз съм управител на една от най-големите фирми в България за изходящ туризъм и най-големото перо на разход в моята компания е заплати. Имаме почти 50 човека персонал, на които ние плащаме заплати. Плащаме също така за реклама в България, за IT разработки в България. Огромната част от оборота на фирмата се реализира в България. И всъщност премахването на тази диференцирана ставка, това до което ще доведе, е това, че българите, които пътуват в Европа, ще трябва да плащат повече и българският продукт на европейския пазар ще бъде по-скъп и по-малко атрактивен. Защото той говори за ставка 9% за хотелска услуга и за трансфери. Това не е пакет, това не е туристически пакет. Чуждите туроператори купуват от български туроператори пакети, когато работят с такива. И това се облага с 20% ДДС. Господин Балтов, само ми кажете с едно изречение, ви моля. Маркина. Професоре, секунда само, за да завършим с господин Балтов и да го освободи от нашия ефир. Тук подкрепяте ли колегата си Стоева за това, че тези месеци от януари до юли ще ги използвате за последната ви надежда да се удължи намалената ставка до края на годината? Трябва да ги използваме и то не да се удължи до края на годината, трябва да ги използваме за това тази ставка да остане 9%, добре, да бъде заложена по този начин. Благодаря ви, господин Балтов, за това, че се включихте в нашия ефир. Господин Иванчев, кажете вие сега, отговорете на професор Драганов, за да отиде към него. Само веднага го въвеждам, че ДДС се плаща и потребява в страната, в която има услуга. Българският бюджет се прави от българско ДДС, немски от немско ДДС. Когато имаме начисляване от българска фирма на ДДС, то влиза в България на българското данъчна система, съответно бюджет. Така че не трябва да се бърка, че ние субсидираме Германия или кой знае кой по света. ДДС-то е там, където се извършва услугата. Тоест, когато имаме изходящи услуги, ние по принцип и начисляване на ДДС, когато го има 20 или 9, независимо от това, то влиза в нашия бюджет, но влияе и върху българския бизнес.
Последната година, само за да покажа, всъщност последната година ни е много добра да ни покаже защо всъщност най-добрите сектори в страната, които плащат 0 ДДС, всъщност дръпнаха икономиката ни напред. Това са всичко експортно ориентирани фирми. Те плащат 0 ДДС. А всъщност цялата ни икономика в момента се крепи на тях. Добре. Професоре, финални ваши думи, защото очевидно искахте нещо да отговорите на вашите колеги-събеседници тук. Ами, на моите колеги първо и специално на данъчния експерт трябва да му кажа, че при туризма, когато влизат туристи в България, тогава е износ. А когато излизат туристи от България, не е износ. Нали, тъй като съвсем обратно е философията къде на туризма. Къде постъпва ДДС? И второ, това, което чувам, че питал, една пита господин Иванчев, обаче, къде постъпва ДДС-то? От българските фирми. От българските фирми. От българските фирми постъпва в България, разбира се. Това никакъв спор нямаме. А от немските постъпва в Германия, ако това е въпросът. Но тук ние сме направили... Говорете по-високо, може да го попитате. Беше влезен в излишен спор. Аз това, което ми е най-важно в момента е, този спор днес показа, както и колегата каза, че може би не се разбира какъв е проблема. Не, много добре разбираме. Много но чуйте какво казват колегата. Не смятам, че се разбира добре. Защото ако се разбираше добре, нямаше много добре разбираме. Добре, кажете ми един анализ, който вие ще докажете, че при 20% ще увеличим събираемостта на ДДС от този бранш. Едно изследване ми кажете. Всеки един данък, то е функция. Имаме бизнес, брутен вътрешен продукт, имаме финанси на държавата бюджет, имаме част от него данъци. Кажете ми едно изследване, което показва, едно единствено, което показва, че увеличаването от 9 на 20 да ще увеличи бюджета. Аз ще ви покажа какво ще стане. Ще намали брутния вътрешен продукт. Вие твърдите, че ще укриват данъци, че ще има сива икономика. Това брутен не е вярно. Вътрешен продукт няма нищо общо. Тук бих ви възразила, защото туроператорската дейност е най-светлата част от туристическия сектор. Професоре, аз ви благодаря за това, че се включихте в ефира ни. Приключи ни времето за тази тема, но ще ви очаквам по същата тази тема. Ще имаме възможност. Сигурна съм, че ще има развитие. Да дойдете в студиото, пак в такъв формат ще ви поканим, за да върви по-лесно дискусията, разбира се. Но се чуе вашето мнение. Благодаря за което. Благодаря. И продължете, защото и госпожа Делова ви възрази. Само извинявам се да завърша. Аз не казвам, че ще се укрива. Ще се намали. Значи брутният вътрешен продукт е стоките и услугите в държавата. Ще намалее това, което вие генерирате. Гарантирам ви го. Сега... Няма да се съберат повече данъци, ще намалее брутният вътрешен продукт в този сектор. Аз не съм напълно съгласна, в смисъл такъв, аз не като давайте, бизнес... Не давайте такива послания, защото никога няма да преместите ставката по този начин. Като не сте съгласни, означава, че сте 20. Ако ставката от 9% или каквато и да е намалена ставка на маржовата схема е възможна в Европейски съюз, ние с две ръце ще гласуваме за това и ще се борим за това тя да бъде факт. Значи сте за. Но има европейска директива, за съжаление, която ни удра спирачката. Директивата за ДДС. Това е, което нас ни притеснява и това е, което сме умерени в исканията си, така че да може наистина да получим поне това, което може да получим. Ама вижте, вие по своята същност само да кажа. Само още нещо. Един от основните ни аргументи... Финал е именно за това, че входящия туризъм, това е един вид износ на място. Това се случи едно време и по външна търговия. Тоест, вкарването на туристи в България е форма на износ. Преди години този вид бизнес беше тотално освободен от ДДС, именно за да е конкурентоспособен. Добре. Но европейските директиви сега ни поставят... Аз ви благодаря за тази дискусия. За мен също беше много интересно. Част от позициите дори изненадаха и мен, защото очевидно има още какво да се изчиства и по отношение на ясните позиции, и по отношение обаче чакаме да видим диалога между властта и бранша, който очевидно го има в момента и ще продължи, ще използвате тези 7 месеца от януари до юли, за да говорите и за да изразявате своите аргументи. Господин Иванчев, благодаря ви, че вие пък внесохте експертността в данъчните закони значи, и механизми. Мен, тук не е въпроса за данъч... За експертизата, според мен е хубаво да се стигне на ниво и да се започне от та до я да се обяснат всички механизми. И тогава, когато говорим за даден механизъм, всички сме на едно мнение. Благодаря ви много. Още веднъж. Светли празници, между другото. И на вас. До година ще видим как ще продължи разработката.